Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес от 16:00 съм на жива Facebook страница, където ще играем GTA 5 Roleplay, след което GTA 5 мини игри и накрая ще завършим с пакта Minecraft. Така че линк към него може да открите долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гиране. Ай, познай какво пия, бе. Red Bull. Не. Monster. Не. Сокче. Не. А. Близо си. А, компот. Познай от какво пия компот. Буркан. Чай, фок съм го убит, ако изто. По-тъпо нещо не бях чул. Обръщай се в Сирия, моля ти се. И българския не го знаеш. Чакай, що? Аз заболяваме корема. Проскова. Не. От Беличи. Сливи. Мм-мм. Ягода? От малинки? Не. От круш? Череши? Не. От банан? Не. Ти? Брат, най-вкусното нещо не ми казахте. Кайси, еси. Какво знам? Какво казах? Кайси. Кайси, да, да. Ево! Как са тука си са, кайси са най-гадните, брат, бахти. Само на мен ли ми е connection interrupted? Не, Фокс не ти. На вас показва ли connection interrupted? Не, само ти лефна. Чао, Фокс. Добре. Не ми се снима днес никак. Не ми се снима в момента. Не мога да снимам аз сега. Ау. Здрасти. Мокни колбето наш, мокни просто. Просто мокни. Направи му от началото. Направим му началото, по-добре мокни. Значи вече имам начало от Фокса, имам начало от Монстъра. Остава само да спечеля една-две мини игри. Отсе, виж кой ям са. Брат, заплаха! Сега, какво си направил, бе? Ти си направил сандвич. Кебабчета. Чакай, това трябва да си го дръпна за клипа. Ей, това яде Монстъра. Виж какво намерих в хладилника, по-що ще го сготва. Сериозно ли ядеш в чиния за еднократна употреба у вас? Това е порционална чиния, не е еднократна, просто е жълта. А защо ми показваш тия кремвирши? Защото си ги намерих сега в хладилника и ще ги готвам. Те гледат на две години. Монстър е, до годината искам в Hell's Kitchen. Направо, той ще ти щупи двете ръце, казвам ти. Не, може ми падна на тази ген, отапах си слютеница от ложката. Това изглежда... като... ядене за 2 лева. Брат, луканката ни струва 12 или повече. Кебабчетата не знам. Но ти както си я наредил, изглежда отвратително. Васила, защо така? Защото не ми се вниму се играе на човек. О, защото от сама фъка ми върви повече. О, бял. Добре. Аз съм на книзи. Айде, падайте всички! Майко! Моите падна. Щяха мен да ме убият. А, монстра, здравей. А, как подскочи? Плюп! Леле, завъртях го тос. Летиш. Моля ви се, хора. Аз полетях. Летящо монстърче. Добре. Васи... Ей, не успях, брат! Това прави, ти ще ли се самоубиш? Окей. Ти къде си? Буст! Ей, той го взе! Бяло, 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 бяло! Не! Стой! Споко! Споко! Жукото за това тапанаро сега и си остана! Няма да игра така! За малко, наистина. Чувство да знаваш колко е скапана тази игра. Оп си! Добре, цветовете станаха много вече. Да. Пасик, махни се. О, розово, окей. Ей, тук ще умрат тия. Опа, Митко! Килърчо, ще се самоубие. Умира толкова хора, бе.
А, защото има по-малко цветове и докато някакъв дойдат всички... О, скилът е лесен за бутона. Е, сега ще го набия в камера. Писва ми. Има 4-5 българчи, да ред винаги ме съдят на камера. Селенко! Бум! Куцака, уря! Чао! И той е там, и той е там! Браво, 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 браво! Василе! О! Не знам. Ох, това как ме закачи гадно! Чувствате, кой ще е по-лесен за убиване? Кафяво, кафяво, кафяво! Или скъла? Бийте се! Някой се съм уби! Ивак умря, добре. Аз няма да гледам. Аааа, аз ти скъла сме! Скълче! Боксче! О, аз го дари! Бокс, стъпи че! Победи Васил! Назад! А така, бухни го! Стъпли си бе, бокс! Айде! Йес! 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 Удри! Аз имах буст и забрах, че имам буст! Мале, това е голямата карта! Бавно! Сега тук паче с 4 бомби, сигурно. Монстър е, това е по-бавно от тебе след Дюнер, брат! Брат, все едно не си карал Дюнери, бе. Все едно не си карал коли. Не, ванове. Не съм карал бомби по принцип, да. Колко? Ето 4 бомби! Ето той се удари в мене и всяко ми разбира. Ей, не си брал лайката. О, монстъре, взимай бомбата за тебе. Тия са от тази там страна, този идва насам. Брат, опаля, опаля, това се обърна. Не! Това е много колче, трябва да имам 4 страни. Бум. Ма да ти имам... Ко умря? Фокса! Аз то би ще. Не, Bounty Shark ме уби. Так си не спря се бута, бе. А, няма да игра. Не ми си играш с това нещо. Айди, куцака. Къде си Шадла Хекс? Ето го Шадла Хекса. Не го барай Шадла Хекса. Брат, бе, защо? Аз обичам да барам Шадла Хексо. Толкова бавнярски хули, бе, брат. Не! Не, хилър, че смотан ли е тъп ли? Какво му е? Майкоу! Чакай, че имам много бомби наоколо. Да, зелената майдва за мен. Това рум ли е? Да, румчо. Василе, не си ли ти то срата? Не, не съм. Аз съм жив. Бум! Леле! Мерси, мерси. Мале! Това беше на косъм. Бахай монстур! Бахай монстур самазе! Идем, бегам, дърчим. Шляя се. Въи! На косъм, човек! Бум! Мале! Това не знам как не му я предаде. 14 човека. Емперъра я даде на Марто. Марто ще се опита към мен да дойде, не му се получи. Там са трите бомби. Бягам директно на тази страна и оцеляваме и този рунд. Бум. Не! Монстър умира. Що ми даде бомбата на мен. Вайпър, чу. Добре! Това стана идеално! Това ще да я дадеш на вайпъра. Умря, умря, умря. И тук сега ще определи победителя. Наистина не ме харесва. Тук сега се определя победителя. Васил, Васил. Не! Определихме победителя. Не беше Васил. Ама той не видя ли, бе? Монстъре! Печелиш сега? Не, не печеля. Той ще се забие от мен и ще ме направи на... Ако падне... Никой не печели, никой не печели. Минимал спечели, да. Монстъре! Дочи ми ни ламе. Хареса ли ти? А брат, аз вече такъв! Хайде, спечелих! Изведнъж от някъде. Така става се, като не си затваряш устата, брат. Втория опрос оглеждаш. Защото бях твърде самоуверен. Самоуверен, брат. Аз съм самоуверен на тоя мод. Тук не ти зависи нищо от тебе, освен ако не си на финала и не си едно в едно. Как ще ми да го помогна? Не, добре. Хромо за мисия тия така. Съжалявам, Василе. Кюрчо, здрасти, малко се удари, ама... Гошо, виж защо, бе, виж го митко, бе, гебе, искаше ме мене... Мале, монстре, щяга те убия за малко! Окей. Аз бях бомба, това е някаква карма, че... Така щяга те псувам! Абе, бомба пари рунд. Скъла го сам. Вижте скъла какво пише. Да. Много гадно го убих. Не, защо? Бум.
Окей. Точно взе. Куцак, здрасти. Здрасти. Чао. Леле. Монстър, жив ли си, бе? Пингвина дава да, жив съм. Добре. Умри! Ебай, кочо! Тук е дебелак. На кой викаш дебел? Това трябва да се върна кърмата. Как ще припаднеш от бурито? Айде, коцето! Чао, коцо. Опа, айде, пътувай! Този го изиграх. Коцо, пицо! Мене някой ме удари. Ама дори не беше близко. Леле, защо всички ще хватнат тук? Кото замина! Замина! Нали? Ти го докъсна. Защо си взел мини бана от банк? Добре, от сега. Ти е огромна под мене. Не, пич. Добре, че лично ми хвала. Няма. Да не идвате при мен. Аз съм жив. Васе, едно си отмеш умре. Добре, че Васил не ме видя. Челепна от тия деца скапани. Yes! Не е yes! Окей. Това е лошо. Куцак, ела ми сега. Добре, той кара назад, не е толкова лошо. Фокс, чао! Чао, Фокс! И пак съм накрая. Чакай ме, брат, на къде караш? Брат, печеля. Не, Васил печели. Васил е с по-бързо кола си от него, давай. Васил печели. Айде! Браво, че. Няма! Браво, че. Yes! Спечелих! Май! Yes! Yes! Айде! Дървай! Защо е? А не чисто, но мой хран никога Васил не ме докосва и ми е дала. Това е супер чит! Ама, коца на тебе... Кой хоста тая вече? А, Лайлда. Ама е пиян, пише, че е пиян, той си го написа. Айде! Няма да те бутам. Аз тебе ще те бутам! Чакай. Преди да сме почнали ще бутна един додолу. Някой ама ме е страх вече да бутам. Чакай! Той добих ли го? Не, някой го спаси! Стига, бе! Ма, бягайте, бе. Не. Крадец, няма да съм... Тофу! Дупката. Айде, умирай! И ти баха или къв си там. Гони ме го той! Гони ме го! Гони! Тони! Бачи, падна! Искам да бейт на някой. Окей. Нека, гони ме го! А, Васе. Не, избутваме се, бе. Ева то! То, Фокс! Майко, как ме натрезуха! Гони, Фокс, мърни! Айде. Битка с крадеца! Татьяна! Оу! Татьяна не беше и напресли жената. Какво мога да разбере, не съм при теб? Ти ме избърска! Значи било лак, защото не съм докосвал дори. Дори не беше в екрана. Къде е крадеца? Фокс дори не беше на екрана ми, брат. На зелената платформа. Бати буклуката, Акула! Е, бати буклука! Да, знам. Брат, аз няма да игра, то наистина е пиян, че после такива го пусти. Мене ме завъртяха много гадно тук. Брат, аз не мога да направя един клип от толкова време, бе, брат. Аз трябва 10 сесии за един клип, ти осъзнаваш ли? А ти не искаш да снимаш? Да, защото ти като печелиш не снимаш, защото те мързи. Чакай, обяснявам ти го. Аз като снимам клип искам да съм агресивен и да правя килове, за да има хората какво да гледат. Няма да кампа, брат, цял ден и да хората да гледат как седя на едно място. Убий го! Накрая се му убиш. Не, няма да се убия, ти ще умреш. Да, наистина. Умря. Yes, бе! Удари в мене. Пъзи пак се съм убий, става, помеш от другото. Пъзи пак се съм убий, скорат. А не, живай. Да се внимавай. Живай, пъзи е момче. Не сте докосвай. Фокс, клад да момче, мъжки рот ли е клад? Тия се удариха, май. Какво стана? Е, ти го убий, Вазио. Убий го. Брат, той ти се закачи за скапания сплитър. Не мога да повярвам, че спечелих всичко. Кавардаш, бомби и накрая сумо с тези отвратителни коли, което беше много трудно, не знам как успях, но да, справих се, изключителен късмет, надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден, също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай-бай!